Добро утро, приятели! Днес е ден 2, в който отваряме коледни календари. Започваме с този, който сама си направих. Тук имаме вафлата на хармоника с черен шоколад и кокос. Това е най-доброто комбо, което някой може да опита. Няма да я тествам сега. Защо? Защото ми е любимото нещо и ще си оставя за до вечера. Защото на мен също любимата ми вафла е хармоника. Престани да се лигавчиш. Заклевам се. Тази вафла ми е любимата вафла, която мога да ям. Добре, продължаваме с календара на Памела Райф. Си преструваме, че не сме записали реакциите ми как отварям всички календари и после да сме установили, че всъщност не сме снимали. Две нещо огромно. За съжаление, ден 2 не е толкова впечатляващ, колкото очаквах. Надявах се да има храна. Получих карти за игра на немски, което го прави неизползваемо за много голяма част от аудиторията. Ден 2. Отново душ гел! Не, според мен това е някакъв крем за ръце, примерно. Отново е душ гел с аромат Winter Berries, който мирише на застояло. Ден 2 е едно голямо разочарование. Ходете, купете си вафла на хармоника и продължете деня си с усмивка.